Месо, галета, малко лук, едно яйце. Вече гладен съм, хей, чуйте ни добре. Всеки има своя вкус, това нормално е. Но ако кажеш, че не го харесваш, тогава значи никога не си опитвал моето руло. Има формата на хляб, тъй вкусно и сочно е. Аромата е страхотен, направо съм пленен. Каквото друго и да има, избутваме го настрани. Хей, Стефани, не бягай, ела ме нахрани. Обичам рулото, в него аз съм влюбен. Кажи на всички ти, хапни, не се плаши. Обичам, влюбен съм в рулото. Много вкусно, нали е рулото, Стефани? И много топло, топло е. Обичам рулото, топло е. Обичам рулото, топло